Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Първи гост в това предаване е господин Петър Кичешки от Института за модерна политика. С него ще си говорим за овластяването на либералният екстремизъм. За това, което се случва в Съединените щати, но не само в Съединените щати, за процесите, които протекоха там и за обвиненията, които бяха лепнати върху всеки, който подкрепя все още действащия президент Доналд Тръмп или пък негови политики и дори хора, които не чак толкова го подкрепят, но просто не са съгласни с някои от крайностите на тъй наречената либерална политика. Казвам тъй наречена, тъй като днешният либерализъм на Демократическата партия и не само и това, което виждаме в Европа, страшно много се различава от класическите разбирания за либерализъм. Но вместо аз да ви чета лекции по темата, нека да говори доста по-подготвен от мене човек. Първо обаче да разберем дали онлайн връзката е добра и се виждаме и се чуваме. Господин Кичешки, здравейте. Здравейте. Чуваме се. Сега оставай да... ето. Видяхме се. Господин Кичешки, хайде да започнем, ако искате, с един видеоматериал. Аз ще покажа едно видео, което всъщност взех от вас, от вашата страница във Фейсбук. Тъй като говорихме за штурма на Капитолия, атаката на привърженици на Тръмп, обвиненията срещу тях в насилие, тероризъм, едва ли не фашизъм и така нататък. Нека да видим наистина картинката. Видео, колеги. Виждате картинката, нали? Разбиват се витрини, хвърчат някакви хора, окървавени глави, свират сирени, полицаи с палки. Господин Кичешки, защо ли ми се струва обаче, че това видео като че ли не е точно от штурма на Капитолия? Не е от штурма на Капитолия, това е и не е от Бейрут, макар че малко прилича на, като че ли е вадено от някаква размерна държава, Близкия изток. Това е видео от деня на инаугурацията на Доналд Тръмп през тези. Аз не знам дали вие чувате, аз почти не чувам, господин Кичешки. Ако е възможно, в студиото дигнете малко звука, ако проблема е в студиото звука. Да, поговорете, господин Кичешки. Да. Тук това видео не е от наистина от така наречено штурм на Капитолия. Става дума за деня на инаугурацията на Доналд Тръмп, който спечели изборите през 2016 година и на 20 януари 2017 стана президент на Съединените щати. Това е видео от тогава. Всъщност тогава либералните елити и това са господаватели на тогава на Хилари Клинтон, днес на Джо Байден, реагираха така на избирането на Тръмп за президент. Това е всъщност нагледно доказателство за едно от... Чакайте, извинете, че ви прекъсвам. Аз изпълням заглавието тогава на Washington Post, на New York Times. Спомням си коментарите на CNN, как хората с пълно право са гневни от това, което се случва и справедливо протестират срещу Тръмп, трошейки витрини, нападайки полицаи и така нататък. Тогава, като че ли нямаше толкова много ограбени магазини, колкото имаше това лято от Black Lives Matter и Антифа протести, които също бяха представени като нещо изключително прогресивно. Че онова там беше прогресивно дело, а сегашните протести пред Капитолия са реакционно. Какво се получава?
Получава се една манифестация на либералното лицемерие. В случая, когато видите медии, които претендират да са субективни, да използват оценъчни и така морални категории в своите репортажи, да знаете, че нещо не е наред. В случая, да, те представяха тогава протеста срещу Доналд Тръмп и дори да не се връщаме толкова назад във времето, ако ще спомним само миналото лято, какви бунтове, какви палежи, какво чудовищно всъщност посегателство извършиха Антифа и Black Lives Matter в множество американски градове, и Портланд, и Сиатъл, и в Нью-Йорк, ако щете, и къде ли още не, и в Вашингтон, се случиха много батални сцени, които либералните медии представяха като едва ли не някаква форма на така на справедливост. Видите ли, това трябва така да се случва. Ако си спомняме, когато те иначе сега казват, че не можело човек да се осъмнява в честността на изборите, и това едва ли не е език на омразата, само трябва да си спомним, че по това време, преди 4 години, имаше включително видеа от страна на холивудски звезди, които призоваваха електорите в електронната колегия да не гласуват за Доналд Тръмп, въпреки че са избрани да гласуват именно за Доналд Тръмп. Тогава призива беше: бъдете на висотата на нашите разбирания и не дейте да гласувате за Доналд Тръмп, за да не стане един фашист президент. А всъщност истината е, че те са тези, които имат този фашистски уклон. И за съжаление, наистина, либерализмът, тази идея, класическата идея за свободата, която знаем още и от Лок, и Хюм, и по-назад във времето, защото дори можем да се върнем в антична Гърция, където Аристотел и Платон имат много по-добро разбиране за демокрацията, отколкото днешните демократи в Съединените щати. А всъщност виждаме, че либерализмът, точно този тип класическа идея на свободата, е мъртъв. Днес живее либерал-фашизма, което е друго разбиране за света. В него точно този тип екстремистко-прогресивен менталитет, който е за мен неокомунистически, т.е. той е тоталитарен по своята същност, е всъщност това разбиране за света, в което ти не можеш да имаш мнение различно от това на либералните елити. И всяко мнение различно от това на либералните елити се счита за расистско, за фашистско, за екстремистско. Каквито и прилагателни да сложим, все ще ги използват. Така че виждаме една много сериозна девалвация на понятието за либерализъм, на понятието за свобода. И всъщност виждаме нещо, което е доста тъжно, защото предстои инаугуриране на Джо Байден, а в момента Вашингтон се намира в обсада от десетки хиляди служители на Националната гвардия, на полиция, на Secret Service, на ФБР, които охраняват народната любов новия американски президент. Извинете, господин Кичешки, на мен ме е интересно, къде бяха тези служители през лятото, когато тълпи вилнееха, буквално унищожаваха бизнеси, включително малки бизнеси, включително бизнеси на чернокожи хора, да, и това се случваше. И когато вандализираха статуи на, включително статуи на бащите основатели, спомням си прословутия пример, в който събаряха статуята на един от най-видните борци срещу робството, под лозунга, че трябва да бъдат свалени всички бели, защото са били от това време, защото са били рабовладелци. Човека има голяма заслуга за тръгването на самото движение в Съединените щати за освобождаване на робството. Къде беше Националната гвардия? Къде беше полицията тогава? Това е една от демонстрациите именно на сглобката, която осъществиха либералните елити с дълбоката държава. В случая службите, американските, проспаха и си предпочетоха да си затворят очите пред случващото се миналото лято, защото такава беше паролата, такава беше командата. Командата беше, държавата трябва да се дестабилизира, да има бунтове из цяла Америка, за отделно да има тотален локдаун и цялостно затваряне на Америка, за да може американците, като излязат да гласуват, да не подкрепят Доналд Тръмп. То се оказа, че и това не им стига, защото въпреки всичките връчувания и баяния, над 74 милиона американци гласуваха за Доналд Тръмп, така че се наложи включително да прибегнат до методи по фалшифициране и манипулиране на изборите, за да стигнат до белия дом. Но резултатът е такъв какъвто е. Те успяха да стигнат до
до Белия дом, защото просто имаше много сериозна сблъбка на цялото това нещо, което наричаме дълбока държава. Алексей Навални се върна в Русия и веднага беше арестуван. Десетки държавници от десетки страни призоваха веднага Русия да освободи Навални. Това като че ли за Русия никого не изненадва, защото нали, ние си знаем и постоянно се пише в медиите и се говори и по всички телевизори го дават, както се казва, не само по водещите американски, но и европейските и прочие, че в Русия има авторитарен режим, едва не е диктатура и така нататък. В същото време, ако някой ми беше казал, че конгресмени в Съединените щати ще призоват да бъдат сложени в списъка на лицата, на които е забранено да летят и да бъдат разследвани хора, които са от опозицията. Има предвид конгресмена, който предложи Тед Круз, който беше конкурент на Доналд Тръмп от Републиканската партия при първия мандат. Джордж Холи, да бъдат сложени в списъка за забрани за летене, ама в този списък фигурират федерални престъпници, много тежки и международни терористи. Тази Александрия Окасио-Кортес иска опозиционерите, нали, които са подкрепили Тръмп, да напуснат Сената и Конгреса. Извинете, това ми напомня на едни други времена. Напомня ми на Съветска Русия и на 47-ма година в България, когато опозицията, депутатите са арестувани на депутатските си банки. Точно така е. Лошото е, че Америка, която в очите на мнозина е сила на свободата, върви по път, от който ние се връщаме. Този пълзящ тоталитаризъм, те не си дават сметка какво точно правят, защото, простете, ама, на мен е Александър Окасио Кортес, ми е любимия либерален мъпет. Тази девойка, всъщност тя не е съвсем в час какво точно прави и говори, защото няма как. Нали? Сега ти доволен ден си бил барман някъде в Манхатън, сега изведнъж си станал конгресмен, защото са те служили там, че е удобно да дърдориш глупости по телевизора. Това просто показва, че и в Америка, като и в България, има девалвация на политическото представителство. Тоест, на политическата сцена излизат хора, дето не е много ясно точно какво са известни. Ама извинете, тя спечели с много голям резултат. Тя спечели мястото си с много голям резултат в щата Нью-Йорк и продължава да има толкова много поддръжници. Тя беше, нейна беше идеята за финансиране на нов зелен пакт, който щал да струва 80-100 трилиона долара. И когато доста смутения водещ от CNN, който безусловно подкрепяха не просто демократите, ами дори лявото крило, крайно лявото крило на демократите, така мекичко се опита да я попита, добре, тези пари откъде ще ги вземем? Тя просто махна с ръка и каза, ще ги вземем. Колко му е 100 трилиона долара, 5 годишният брутен вътрешен продукт на Съединените щати, ще ги вземем. Разбира се, те по принцип така действат екстремните социалисти, действат така, като няма пари, ще намерим от кой да ги вземем, защото не можем да ги изкараме сами. Така действат, ама точно този тип глупост простете, даже съжалявам за острия израз, ама няма как да го нарека по друг начин. Това е откровена либерална глупост. Те се намират в ситуация, в която тепърва ще им се налага да се сблъскват с реалностите. До преди 4 години, преди Доналд Тръмп да спечели изборите, те изглеждаха безалтернативно. А политика беше единствената легитимна политика. С избора на Доналд Тръмп се видя, че не е. Има и друг ракурс, има и друго разбиране за Америка, за света. И сега в момента те си мислят, разни такива недоучили и недоразбрали политиката като Александрия Окасио-Кортес, си мислят, че сега изведнъж ние едва ли не сме се върнали на власт и всичко ще потече по-старому. И няма да я бъде тая, няма как да се случи, защото духа е пуснат от бутилката, защото много хора, половина Америка, не вярва в легитимността на тези избори, не смята, че изборите са били проведени честно, не смята, че Джо Байден е спечелил честно. Да не говорим, че тази половина Америка и онази половина Америка, която е против точно този тип либералност от тук. Така че тях сега ще им се наложи да имат сблъсък с реалността. В случая на либералните елити с избора на Джо Байден, те много се радват за неговия избор, само че това е една пирова победа и аз мисля, че метафората за неговия избор е следната. Тях сега при управлението на Джо Байден ще им се наложи
да паднат от височината на претенцията си до размера на реалните си възможности. И това ще бъде много сериозно пребиване, защото това е как да паднеш от 12-ти етаж. Те тепърва ще им се може да разберат колко много не разбират. Но нека да ги оставим, нека да се наиграят. Виждате каква бутафория наблюдаваме в последните дни. То не беше наистина на слагане на инакомислящи в списък за забрана за летене. То не беше студенти от Харвард излязоха. Това здравомислящ човек не може да му събере главата. Студенти от Харвард излязоха да призоват всеки, който отпорва резултатите от изборите и случайно е завършил Харвард, да му бъде отнета дипломата. Нали, ретроактивно. Да им вземем дипломите, защото не сме съгласни с тях. Той е тип тоталитаризъм, конвейбинщина. Това е една форма на протичаща в момента културна революция. Тя е обречена, защото никога до сега в човешката история, никога, не е имало случай, в който някой може да изолира свободата от обществения терен и да победи в дългосрочен план. Знаете ли, докато вие говорите, нашия режисьор на пулт интересна аналогия направи, защото аз тези кадри не съм му ги подавал за излъчване, но докато вие говорихте за това, той започва да показва кадри с Грета Тунберг, как се ръкува с Барак Обама, как се ръкува с папата, как води детска стачка за климата и не ходи на училище. Това ли да очакваме от тук нататък? В смисъл не просто този тип зелен екстремизъм, но въобще избояване на екстремизма, ляво радикален екстремизъм във всичките му форми. Точно така, можем да очакваме засилване на екстремизма. В случая обаче трябва да си даваме сметка, че не са само лоши новините. Напротив, аз си мисля, че даже в някаква степен е добре сега либералите да катастрофират челно в тази сложна ситуация, в която се намира Америка, защото тогава по-голяма част от хората ще дадат сметка всъщност либералите колко са некомпетентни. В случая ще използвам повода за Грета Тунберг да припомня една реплика на Рики Джервейс, много такъв известен британски комик, който на връчването на миналогодишните награди Златен глобус се обърна към холивудския елит последния начин. Вие сте учили по-малко дори от Грета Тунберг, нямате право да получавате никого. Така че има реакция. Има много хора, включително влиятелни хора, и от Холивуд, и от... само ще споменем един Джон Войт, който е легенда в Холивуд, който е върво привърженик на Доналд Тръмп. И много още други такива има, които вече започват да надават глас, които започват да има реакция на този тип либерален екстремизъм. Защото истината е такава. Половина Америка е консолидирана зад разбирането на Доналд Тръмп за света. Другата половина Америка е доминирана от либералните елити. Само че в тази доминирана от либералните елити половина Америка има една голяма част от разумни хора, които не биха позволили да се стигнат до крайности. Да се стигнат до изпреварихте последния ми въпрос. Мнозина казват, и може би имат основание, че ние виждаме най-така шумната част на тази вълна, най-крайно лявата, най-екстремистката, както вие сами наричате. Но в същото време сред демократите, а и въобще сред привържениците или хората, които са гласували за Байден, дали защото не харесват Тръмп или политиката му, дали защото са привърженици на Демократическата партия и са либерално настроени, няма значение. Сред тях има мнозина, които не одобряват нито тези призиви, нито този начин на поведение. И тези наблюдатели казват, добре, но ще видите как Байден лека по лека и неговия екип ще започнат да успокояват нещата, да убират този екстремизъм. Пак ще има екстремни прояви, но политиката на Съединените щати няма да се промени коренно. Вашия коментар, всъщност много се случи така, но вашия коментар, вие какво мислите? Имаме минутка това и половина. Това ще да е валидно наблюдение, ако говорихме за Джо Байден преди 10 години. Днес Джо Байден е един човек по някакъв към 80-та си годишнина, който е вече доста немощен, който е очевидно не в час, очевидно не е достатъчно енергичен, за да се справи с тази вълна от агресия. И само ще използвам думите на един известен консервативен коментатор от щатите Бен Шапиро, който нарича либералните екстремисти джихадисти. Той казва за тях така, те идват като джихадисти с огън и меч, завладяват територия, с агресия започват да ти крещят в лицето и ти, ако си нормален човек, ще отстъпиш, ще се свиеш, ще спреш да им противодействаш, защото не очакваш такава агресия от другата страна. В случая по същия начин на власт са дошли и нацистите преди
започването на Втората световна война, със същата тази агресия. Тоест не бива да подценяваме една малка, но сплотена, много вокална, много агресивна групичка от хора. За мен предстоят интересни времена и си мисля, че либералите права ще му се наложи да се сблъскат в тази стена, която изгради президента Тръмп. И това не е непременно стената с Мексико, а стената на съпротива срещу глобализма. Глобализма е една опиваща си идеология и това, което виждаме и ще видим в следващите 4 години, са последните вопли на тази идеология, която се опита да се задържи над повърхността. Според мен няма да им се случи. Дано сте прав. Аз обаче си мисля, миналата седмица тук ме гостува и професор Владимир Чуков и в процеса на разговора му припомних как носителя на Нобелова награда Барак Обама, което прощават зрителите, както и колегите от СЕМ, ама по моето твърдо убеждение получи Нобелова награда заради цвета на кожата си за мир. Той я получи преди да стъпи в длъжност като президент. Просто така. Но Нобеловия лауреат за мир и неговия екип запалиха целия Близък изток. Дано вие сте прав, дано да не се окажат моите опасения верни. Тогава беше точно това Обамово безвремие, което беше типично за Брежневското безвремие в края на зрелия социализъм. В случая това вече не може да се повтори. Образно казвам, сега са се опитали за малко и за малко ще дойдат на власт. На следващия цикъл ще се върнем отново другите на власт и така ще бъде. Нормален политически цикъл, но няма да им се даваме. Съпротивата предстои. Петър Кичешки от Института за модерна политика в коментар и анализ за дискусионно студио на телевизия СКАТ. Благодаря ви много, господин Кичешки. Здраве ви желая на първо място и успехи! Благодаря ви подобно.